Представете си нервната си система като една кана с вместимост 1 литър и постоянно наливате в нея. Наливате стрес, преумора, травми от различни събития или травми дори от детството, които стоят там на дъното на каната. И в един момент тази кана се препълва и прелива. И точно това преливане е момента, в който започвате да изпитвате силна постоянна тревожност или пък паникатаки и си казвате, ма то няма причина за тях. А всъщност причините са много и са се събирали, докато нервната ви система се е почувствала вече тотално претоварена и е изригнала и се е изляла. И всъщност тревожността и паникатаките са начин нервната ни система да ни покаже, че вече всичко е дошло в повече и има нужда от разтоварване. Така че не го приемайте само като нещо страшно, като нещо лошо, а си помислете какво мога да направя за моята нервна система, за да започна да я успокоявам, да й помогна да се разтовари и наистина тези състояния да останат само лош спомен за мен. Всъщност, оставете ми коментар буквичка П, ако чувствате, че нервната ви система е претоварена. Аз съм Екатерина Ангелова и желая на всички прекрасен ден.